С оглед на това, че десетки жители и търговци, които не са доволни от направените ремонтни дейности в старата градска част на Велико Търново и особено улиците около Самоводската чаршия, общинският съветник Валерия Дончева отправи питане до кмета на общината относно качеството на извършените строително-монтажни работи по проекта «Привлекателна и съхранена автентична градска среда» на град Велико Търново. При огледи и разговори с живеещите и работещите в района се установяват някои проблеми, свързани с проекта и неговото изпълнение. На първо място правят впечатление така наречените отводнителни фуги, които с просто око се вижда, че не отговарят на наклона на улиците, което е предпоставка за проблеми с оттичането на водата и застрашават имотите в съседство. На въпрос защо изглеждат така, представители на фирмата изпълнител отговарят, че са декоративни. В същото време те създават опасност от инциденти заради несъобразената им ширина и дълбочина, за което вече има множество сведения. На следващо място е подмяната на общинските стълбища около площада. Друг проблем е видимата драстична разлика между качеството на ремонтните дейности в един и същи район, по един и същи проект, извършен обаче от различни фирми, за което хората оправдано недоволстват. На първо място дали възложителят прави своя проверка и своя дали извършва инвестиционен надзор, тъй като община Велико Търново е възложител на проекта. На второ място, дали строителният надзор извършва проверката, дали след извършване на строителния надзор има данни общината за някакви нередности спрямо материалите, които се влагат, както примерите, които дадох. С просто око се вижда, че според хората, които живеят тук и които посещават квартала, твърдят, че има подмяна на материалите. Т.е. аз питам, има ли сигнали за такава подмяна и ако има, каква е причината, от кого зависи, как е контролирано това. И на следващото място, какво се дължи забавянето на проекта, спирани ли са строителни монтажните работи, поради какви причини, в какви срокове се очаква да завършат те. Това, което касае всички, които живеят и които посещават това историческо място. Драстична е разликата между качеството на ремонтните дейности на двете фирми, работили по проекта. В обиколката си преди, когато се готвих за това питане, обиколих абсолютно всички улици в околността, говори с хората, които живеят тук, с хората, които работят и с хората, които посещават. Тоест има три различни групи хора, три различни вида интереси. Но всички искат едно и също, искат да стъпват по ремонтирани улици, не искат да имат опасност за колите им, за тях самите, за децата им. Искат да е красиво, искат да е приветливо, да е чисто. Така че проблемът е много голям с старата част. Другото, което дразни хората, те вече не са разделени само на тези, които живеят в улиците, които не попаднаха в обхвата на проекта и тези, които бяха ремонтирани. Сега вече са разделени на три. Тези, които не попаднаха, а тези, които попаднаха, са разделени на две. И едните са доволни от своя ремонт, а другата част от хората не са. Така че лесно може да се види, нали, коя фирма, как е работила, но драстична е разликата в качеството и това е един от въпросите, който аз задавам в своето питане. Недопустимо е, и пак питам, къде е бил строителният надзор, който по договор с общината, който ще вземе, трябва да е взел близо 200 000 лева за извършването на тази услуга с ДДС, по какъв начин е извършвал строителния надзор и как е допуснал в едно и също място, на една и съща улица или на две съседни улици, такава огромна разлика. Постоянно сме свидетели точно по-български на прехвърлянето на отговорности и как опазваме културното си наследство и как се грижим за него. Такъв е и случая с паното Велчова завера, което вече е опасно за преминаващите туристи, тъй като е почти отлепено от стената на къщата, от която е част. Хубаво е, когато реализираме такива проекти за много милиони лева с цел съхранение автентичността на градската среда в Старо Търново, все пак да помислим не само за настилките, но и за сградите, които стоят отгоре. Защото хората, освен че гледат надолу, гледат и нагоре. И няма как да се разделят обектите по важност. Няма маловажни обекти. Няколко са обекти общинска собственост и апелирам към община Велико Търново да се погрижи за това.